Здравейте, завърнахме се. Днешното видео ще си горим. Ще правим пожари. От миналата година. Това клипче се прави от цяла година. Да, това клипче започна до миналата година по това време. Даже малко по-раничко. И общо заето ще ви покажем и след това как си правим нашата за новогодишната година. За 2020 година. Тоест, целите си правим за новата година по същия начин и вие си го правите. Това ще е много полезно и много помага. Тъй, че, да. Целите от миналата година. Те са имаме за цяло. Имаме за умения, външен вид и цели. Това беше в кутийката, дето бяха тези цели. И сега, искам го е там отдолу да ви видите. Така, като направи, буквално станах бял. Така. Сега ще си ги видим, ние буквално това са моите. Не сме гледали, тъй че ще видите нашите искрени реакции. Ето всичко е запечатано, няма отваряно. Как му правиш бяла? Това е. Навики. Чакайте да си първо да си свъря моите, сега много бързаш. Как се хартика? Това е? Първо ще почнем с нормалните цели. Май пък как съм залепила. Да казваш. Здрасти. Аз съм 14. Аз да бия. 17. Сменихме място. Опа! Че някакви дойдоха. Зми, че се скъсаха. Външен вид 2022. Как изглеждам в края на 2022? Първо. Давай ти първа, защото ми не е така. Косата ми е дълга и гъста. Корема ми е плосък. Да. Вещи си много добре оформени. Да. Две, пресата си личи повече. Не, по-малко си личи. Лицето ми е чисто и лъчезарно, да. 3, дупата по-голямо. Да. С колите са ми по-ясно изразени, да. Това трябва да го сложим. Другото може и да не го сложим, ама това. 4, краката са същите от началото. Не ми ще помага, ще намалеят. Трябва по-къси. Да, същите са, още са 2. Имат колена, стъпала. Плочките на корема са и по-ясно изразени, това е така. Всъщност до някъде. 5, лицето ми няма пъпки и белези. По-добре цяло. Ръцете са ми по-стегнати. Вече мога да правя една лицева. Това ли? Не. Аз за това говоря. Това ли си го написал? Как изглеждам веси? Това правя лицева. Това е при умението. 6. Косата ми е изящна и хубава. Ми много се грижа, между другото, за косата ми вече. Тъй, че да, или поне ще стане. Поне. Краката са ми по-стегнати. Да. Като камък са. Устните са ми меки и не се напукват. Някой други пука. Зъбите са ми по-бели и здрави. И моите! Зъбите са ми по-бели. Да, по-бели съм и аз ли избелих за баба му. Не знам вече дали още са. Дупата ми е по-стегнато. Те са ни еднаква разръка наред. Това ли е? 9. Тъвичката на носа ми е по-малка. Няма как без пластична операция, моето момиче. Тя оправя, ако искаш. Гърба ми е релефтен. Релефтен. Не знам. Гърбът ти е релефен. Добре изглеждаш, че ме гърба. Добре, да. Имаш почки на гърба. Имам скелети там. Hairless after eyebrows below. Тоест, че нямам косми от тук надолу. Да, след сесийка. Каква сесийка? Самак се. Няколко часа в банята, замотена. Да. Ногтите, подчертавам, на ръцете са ми здрави и дълги. Това е така. 11. Healthy body. Healthy ми е, ама какво слагам в него не е много healthy. Миглите са ми гъвкави, гъсти. Би трябва да пише. Обемни и дълги. Това е така. Грижа се за тях. Не бе, гъвкави са, могат да са извиват. Ето виж, като мърдам с очите и те мърдат. Така, винаги съм 55 кг. Не, през повечето време бях 56.
Ногтите на краката ми изглеждат добре. Скоби лакирани са. Имам още. Аз нямам. Здрава съм, щастлива съм, имам лунички, повече в скоби, но след ми е добре, т.е. Тоест се ти е крив долу. Не е устните са ми здрави и ненапукани. Тялото ми е здраво отвътре. Цикъл ми е редовен и се чувствам добре в този период. Това е така, да, всичко е така. Значи тази ти е страх. Буквално сме в гора и ни се привиждат, не виждаме нищо, бе. Дай ма, чакай. Искаме да ви покажем нещо. Мислихме, че е човек. Вижте горе как е като глава. И направо да рече си викаме кой гледа. Не съм ме направо. Направо ужас. Тя се съхвана за ръчичка, че не е спя. Защото вижте, тук е като хора в филм, никакви светлини, тук нищо. Ей, там има две нищо, как не се вижда. Малко по-сериозно да кървите. Викам, Даже, дигни се малко. ето, тук сме с клещчетата, и така ръката. Няма да я пускаме отгоре, че има много листа и вятър и ще запалим нещо пак. Де е другата страна? Изгорих се. Мога го да тисна. На мен са ми замръзнали ръцете. Дигни го там малко. Не бе, то си гори, остави го, то си гори. Чао! Добре, не е добре. Дано да е по-получило. Уек. Се разградили. По-близко се го зърнало, бе. Добре, ти си го зърнала. То това ще се случи. Йо. Какво е това? Да всичко пуши. Не бе, ето. Виждаш ли пак? Оля, да. Ето помогна. Йо. Много яко. Яко. Не толкова близко, че ще вземе да загасне пак фламата. Вижте как фламата е. Не се опушихме тук. Да. Ще да правим с листа. Няма да са, те са мокри. Не си спомни. Я се пази малко. Сега започваме да си пишем целите. Да. Имаме листчета и химикалчета и започваме да пишем. Трябва да напишем 23, защото те години. 23-та. Така. И 3,19 са ни любимите числа. Пропли, че сега ще научим нашите цели. Така да напишем цели. Цели 25. Това е едно писмо до мен си. Мале, то път дълго бе. Не, първо да трябва. Моите. И залепяме